по-широки, по-широколожки да кажа: добре дошли, драги гости на Широка лъка, в селото на Екзар Стефан, в селото с белокаменните еркерни къщи, с водовите мостове, в долината на чановете и чеверметата, в селото на гаите и песните. Днес за нас е двоен празник. Драго ми е да съобща, че днес скъпи наши гости са депутатът от НДСВ, професор Стоян Пушлев от Широка лъка, многоуважаваният от нас кмет на община Смолян, господин инженер Данчо Киряков, който има изключителни заслуги за Широка лъка, нашият уважаем заместник кмет господин Панайот Денев. От Турия, Сушица, Варвара, Василевски, Дъбене и Симетли. Нека им поднесем нашето сърдечно добре дошли. Шарът и красотата на техните маски разкриват чудното народно изкуство на другите етнографски области на нашата родина. Ритмиката на техните стъпки в хармония с общото съзвучие на хлопките и чавките изгражда чудния кутерски танц, залегнал в различните етюди